Господи, слава Тебе, да имаме Ти, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, че ни събра отново на вечерно събрание, да се срещнем с Теб, с Твоя Дух, с Твоето Слово, в което има Дух и живот, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш и ние Те молиме, защото сме немощни и слаби човеци и всеки ден в много неща съгрешаваме. Молиме Ти да ни простиш, каквото съгрешихме, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно. Амин. Прости ни, Господи, и помилуй ни. И помогни ни да се доближим по-близко до Тебе, тъй Ти да се доближиш по-близко до нас, защото казваш, доближете се до мен и аз ще се доближа до вас. Идваме, Господи, да се доближим до Тебе. Идваме, Господи, да се насърчим, да се ободрим, да се укрепим във вярата, защото като свирепи вълци обикалят еретици по целия свят и проповядват лъжливи учения. Ние Те молиме да ни помогне да се държим за пълното и чисто и здраво Твое Христово Евангелие, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да устоим до край и да наследим уния велики обещания, които си обещал на тия, които Те обичат, че око не е видяло, ухо не е чуло, но ум на човека не е дохождал това, което Ти си приготвил за тия, които Те обичат. Вярваме и изповядваме, Господи, че Ти си нашият спасител, Ти си нашият изкупител, Ти си нашият защитник и бърз помощник във беди. Опитали сме Те много пъти и ние Ти благодарим за братята и сестрите, които Ти изцеряваш, които си изцерил, които и нас изцеряваш и ни насърчаваш и ни помагаш. Благодариме Ти, молиме Те сега да ни пазиш, да ни ръководиш, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни поправяш, за да вървим в правия път, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Благослови нашите брата и сестри, нашите родственици, които още не Те познават, привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите се. Благослови пастири, свещеници, учители, знаеш, Господи, каква жестока война се води и в България. Първо завербуваха някои пастири, след това ги разкриха същите тия, които ги завербуваха, за да ги изложат, за да настане война и недоверие между християните, но ние от сърце им прощаваме всички, които са ни предавали на държавна сигурност, ние им прощаваме от сърце и Те молим и Ти да им простиш. Да ги помилваш, да ги освободиш от чувството за вина и да им дадеш сили да изповядат греховете си, да ги оставят и да се променят и да настане мир по църквите. Слава да бъде на името Ти, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, бъди с домовете ни, мир в душите ни, мир в църквите ни, мир в България. Господи, ето Ти даваш предупреждение на брата и сестри, че има опасност от война. Ние Те молиме, Господи, да опазиш България, да поставиш ангели Господни по границата на България, да бъде опазена от война, да бъде опазена от природни бедствия, наводнения, катастрофи. Ето момента показват как водите заливат цели села, градове в Калифорния. Ние Те молиме, Господи, в България това да не бъде, но да има благословение от небето, благословение от Господа, благословение от Небесното царство и мир с Небесното царство. Благослови ни, между нас остани, говори, Господи, защото слугите Ти слушаме. Слава да бъде на името Ти. Амин. Може да ценете. Сега искам да кажа, имаш нещо, кажи, ако имаш. Когато казах там за прощаваме на тия, и чувам, брате, държавна сигурност не е мръсна дума. Какво държавна сигурност? Държавна сигурност не е мръсна дума. Чувате ли, да, държавна думата, държавна сигурност не е мръсна дума. Това е сигурност, това е сигурността на държавата. И тия хора, които са работили в държавна сигурност, са си вършили работа. Но, явно, те са изпълнявали директивите на партията да завербуват някои пастири, а след това да ги изложат пред пасомите им, за да ги намразят.
Но аз много пъти съм ви казвал примера с този руския естраден певец, как се казваше? Висоцки. Висоцки. Държавна сигурност са вербували хора от неговия състав. И те са били в неговия състав и са докладвали на държавна сигурност къде ходи Висоцки, какво говори, с кого се среща. А след това държавна сигурност са ги разкрили, за да може той да ги намрази. Ама той ги е прегърнал и е казал: моите братлета, вие сте се оплашили от това КГВ. Аз обаче от сърце ви прощавам. Вие сте си моите приятели. Аз ви прощавам. Това Висоцки, не знам вярващи и невярващи, но е постъпил повече от християнин. А ние сега тия, дето са ни предавали, сме готови да ги да биеме в ада, там да ги пратим. Прощаваме им, колкото са ни предавали. На мен са ми казвали на некои: брат Петре, аз ето сега, нали, един брат, аз съм говорил негативни работи за тебе. Мен не ме е боляло, бе. Говори какво искаш, бе. Ти какво си говорил за мен, мен не ме е боляло. Обаче, когато срещу мене говориш, може да ме заболя. Ма, дето за мен си говорил голема работа. Говори си, не се притеснявай. Прощавам ти, няма проблем. Затова трябва да си простиме. И затова държавата има нужда от сигурност. Нашата държава има нужда от сигурност. И тя се старае да осигури тая сигурност, защото сигурно е имало и такива, които под маската на мисионери са се вмъквали в България и са били врагове на България. Сега, обади ми се пред седмицата на 10 януари една сестра от Силистра и каза: брат Петър, много съм притеснена, много съм притеснена. Свързала се с някакви американци, които проповядвали и учили, че Исус Христос е въплатил втори път. И сега се е родил в Ню Йорк. И тя се е паникьосала и ми се обажда. Какво да правиме? Брат Петре, какво да правиме? Какви са ти американци? Да им вярваме ли? Да не им вярваме ли? И сега ние ще видим какво казва Исус по този въпрос. Сещате ли се какво казва Господ? В мое име ще дават много, много. А? В мое име ще дават много и ще си представят, че съм аз. Да. Ако ви кажат тук е Христос, там е Христос. Ако ви кажат тук, сега ще го намерим. Това е 24-та глава. Защото те ще дойдат и тук. Те и тук ще дойдат. Сега се е въплатил отново Исус Христос. Отново се е родил от девица. Отново. Отново, ама той е малко по-различен. Нали? От нашия Христос. Това е за хора, които не четат Новия Завет. Тогава, ако някой ви каже: ето тук е Христос, или ето тук е Христос, или тук, не вярвайте, защото ще се появат лъжепророци и лъжехристи, които ще покажат големи знамени и чудеса, така щото да заблудят, ако е възможно, и избраните. Ето, предсказах ви. Проче, ако ви кажат: ето той е в пустинята, не излизайте. Или ето той е във вътрешната стая, не вярвайте, защото както светкавицата излиза от изток и се вижда дори до запад, така ще бъде и в пришествието на човешкия син. Така че ако дойде това лъжливо учение, ето това им прочетете и ги изпратете да си отидат. Няма второ въплащение на Исус Христос. Един път се е въплатил. Ние ще пак ще четеме тия места, където 8 глава отново се говори братята му и така ще говорим по тия въпроси. Сега да се помолим за брат Неделин. Господ да му даде мир и спокойствие. Аз ще следна. Стой там. 24-та на Матея, нали? 24-та глава на Матея. 24-та глава на Матея. Прочетете си, там пише какво ще бъде последните дни. Нека да се моли. Господи, ти си цар царевец, знаеш от какво измъчван твой раб Неделин. Моля те, Господи, каквото Неделин ти е съгрешил,
от малко момченце до този миг. Моля те да го поноси с твоята кръв. Моля те да вземе сърцето му в твоята кръв, да го измиеш, да го очистиш, да го осветиш, да го помилваш. Господи, ако върху недели има наследствено обремененост от отци и палци, ние те молим и тази наследствена обремененост да бъде пресечена. Ако има кръвнина, ако има убит невинен човек в неговия род, на баща му, на майка му, ние те молим и да бъде покрита с твоята кръвнина. И тази кръв да изтече от земята и да се покрие. И върху неделин да няма никаква наследствена обремененост. Ако срещу неделин си изговорили клетви, заклинания, магиотнически дни, прокоби на магиотници, на зли човеци, на близки и далечни, ние те молим да ги унищожиш, защото е писано за теб, че ти, Божия син, ще унищожиш делата на дявола. И за това те молим, понеже си обещал, че на всяко място, където двама и трима са събрали в твоето име, и ти ще бъдеш между тях. И ние вярваме, че ти си тук сега между нас. Молим ти сега да унищожиш делата на магиотници, на заклинатели, на враговете на неделин. Да ги унищожиш делата и ти да ги замениш благословение. Ако е попаднал под проклятие поради свои грехове или грехове на свои родини, унищожи проклятието, защото като висна на дървото, на кръста и взема неговите и нашите проклятия върху себе си. И направи ги на благословени и му дай съвършено здраве, съвършен мир, болестни, зли, нечисти духове. В името на моя небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, заповядвам ви да напустите недели, да напустите сърцето му, да напустите душата му. Да напуснете духа му, да напуснете тялото му, да напуснете ума му, да напуснете дома му и да отидете там, където Бог е определил място за вас. Върно тялото му е частици. Замеря ви с дух на сила, любов и себевладение. Амин. Значи виждам един с дръпнати очи, гол до кръчко, бял панталон. Пред един тимпан в оркестре има един голям барабан, тимпан и пие тимпан. Това не бъде да му отек такива джазови, не. Нещо, ти да тези да ти учи, като малко са йогите. Той е бил по Съюза. А? Бил е по Русията. А, в Русията, да не е бил при... Аз мога да ви и на руски, и на български. А нека в друг казар, бежански, там нека, къде си ходил? В Коми ли си ги? А, 19 годишни. А, ако били нека да да работиш просто. Продавах къщата на рускини и на рускините. Да. Те са много на Божи. Много на Божи народ. На Божи, Руснак. Значи аз съм бил в Руснак на квартира. Да. И жена му, тя беше възрастна. Бабка. Баба. Баба. Да. И цялата стая е усеяна с икони. Иконостаси си има там. Не знам да е имало иконостас, обаче имаше само икони. Да. Иконите бяха направени от алуминий. Да. Всички там небесни свети. И са много набожни руснаците. Да. Нещо имаш. И така се радва, че ги донесла кръщчета. А ти работи ли там, учи ли, какво прави? Работих. Ама в Москва си работи? Не. На 500 км от Москва. Значи това Киев, Харков. Аз съм бил там, даже жени ме българи там. А, бил си 500 км. Да. Белгородска област. Значи това са Беларус. Там е. Да. Гагарин е от Беларус. Добре, казвай. Чувам това нещо. Да чете словото ми, да върва това, което съм казал и да се моли за цели си дом. Амин. От мен добавя съм, това е вече от мен. Да. Ти си глава на семейството и всички са под твоя власт. Не са.
Страна е милец. Аз не обичам да кумам. Ти не обичаш, ама Библията казва, че който е там бащата, той всички са по него власт. Аз само ти казвам, това е от мен. Да благославяш децата, да благославяш децата, да ги благославяш. Брат Петре, да. Одеви имам като каза за войната. Война, чай, го пише. Война в България. Войната е духовна. Молитва, молитва, молитва. Така, един брат е сънувал, сън, че чува глас война и вижда картата на България и започва да видят много кораби от морето към Бургас, Варна, там по морето. Но там некъде, наблизо до морето, има едно огромно оръдие, много големо оръдие. И той чува глас. Тие кораби са насочени към България, но няма да могат да влезнат в България. Но ще има война в Сърбия. Затова молете се за Сърбия, за да няма война в България. Защото ние като чуваме, ще има война в Сърбия, ами сърбите да ги бият, нас какво ни е, нали? Нас какво ни е. Ама там има наши брати и сестри, сърби, християни. Вие знаете, брат Христо казваше за патриарх Павле какво е направил, като там един митрополит го качил на една луксозна кола и той го говори, че тая кола моя, о, спирай, аз пеша си кола. И там има истински християни и там страдат хора. Не само там, и в Русия, ето в Русия, в Украина загиват хора, загиват деца. Бог обича всички хора, обича и украинци, и руснаци. Нали, аз съм, мисля, че ви го показах това. Втората малка брошурка и Царение чрез вяра, 81-а година съм записал, молете се за Украина и Русия. И тогава аз изпомням, че отидах на Бачо Киро и казах, сънувах сън, молете се за Украина и Русия. 81-а година, 26 април. А знаете какво стана на 26 април 86-та? Аз 81-а година съм отидах. И тогава ми казаха на Бачо Киро, ние оправихме България, сега се занимаваме с Русия и с Украина. И тогава, явно тогава, може от тия неща и нали имаше там един такъв лидер от църквата, който казва, какво се молим, да те са комунисти там. И аз го попитам, добре ли комунистите, врагове ли са на църквата? Еми и врагове са. А какво казва Исус да правим с враговете? И той млъкна. И после като слизах по стълбите, нали, той ме посочи, вика, он е дето слиза по столите, е болшевишки агент, комунистическо куче. Имаше един брат Трайчо, вика, да се покаеш, това е брат Петър, глупост ти говориш. Хората не го повярваха, че ще стане нещо между Русия и Украина, ама това е 81-а година. 81-а година. И тръгнаха вече клюхките лъжите. Петър Велев е болшевишки агент, Петър Велев е агент на държавна сигурност, Петър Велев е такъв, Петър Велев е. И Петър Велев е мошеник и шарлатанин, Петър Велев е маняк, той се е въобразил, че е пророк и така нататък. И това нещо, пък после ми го казват Бойчо Асенов в държавна сигурност, за нас вие сте мошеници и шарлатани. Това дето, те са го говорили там на Бачо Киро, ми го казват държавна сигурност, значи има обмена на информация. Прощавам им. Бог да ги помилва. Защото тия две жени, които казаха Петър Велев, мошеник и шарлатанин и маняк, се разболяха от рак. И аз се молих. Това беха двете сестри, които ръководеха женските събрания на 50-ната църква. Зина Бранкова и Мария Енчева. И аз нямам нищо против, не съм имал между тях. Имали сме добри отношения, уважавал съм и те са, уж са ме уважавали, ама са говорили. И аз се моля и казвам, Господи, от сърце им прощавам да говорят какво си искат. Мен не ме боли да говорят, че съм мошеник, шарлатан и мен не ме боли. Аз
вярвам, че ти знаеш истината. И тогава сънувах сън, че на окръжна болница, на спирката съм и отгоре слизат двама ангели, облечени с бели кожуци, бели кожуци и с автомати. Слезнаха и един ми казва: ела с нас, викате освободителя на духовните роби. И ме понесоха некъде, ми занесаха в някакъв храм. И от този храм излезе от ултара един свещеник в одежди, мисля, че е Господ. И казва: ти им прощаваш и казваш, защото не са знаели какво правят и какво говорят. Но аз няма да им проста, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Затова призовавам тия, които знаят какво говорят и знаят какво правят, да внимават. Защото каза, няма да им проста. И тия две сестри се разболяха от рак. 50-50-ни църкви и евангелски църкви и 100 църкви се молиха в Швеция, в Америка и двете си заминаха и си отидаха. Защо се е случило? Ако некои нарече брат си безумен, без причина, виновен ще бъде за гената огън. Не може да наричаме братята и сестрите безумни и без причина. Затова внимавайте с тия неща, не се подвеждайте, но уния, аз пак казвам, и на тех им прощавам, и на всички други, които са говорили срещу мен, от сърце им прощавам. Защото не ме е болело, аз ви казвам, никак не ме е болело, като го е Петър Велев е мошеник, той е шарлатан, не го слушайте. Не го слушайте, не му четете, сега нали връщат там книгите на брат Станко, да се молим за брат Станко, настинал е, нещо грив го е фанал. Носят ги и ти ги връщат. И аз се моля, Господи, защо ги връщат? Ако моето слово спазиха и вашето ще спазат. Ако моето слово отвърлиха и вашето чудо. Не се чудете. Не се чудете, че ще ви отвърлят словото. Не се чудете, че ще ви хулят. Не се чудете. Ако мене хулиха и ваше ми хулят. Ако мене гониха и ваше ми гонят. Това е истината. Това е истината. А защо не го? Ами защото сме, има нещо, което ги дразни. Има нещо, което ги дразни. Сега гледах по православната телевизия некоя американско филмче за едно 4-годишно дете, което умира и отида в рая. Отива в рая. И знаете ли какво показаха по този филм? Че никой не вярва, че това е възможно. Дори само бащата вяра, бащата е пастира. И се събира духовния съвет и му казват, няма да занимават църквата с тия фантазии на детето ти. Никакъв рай не е видяло, нищо не е видяло. И майката не вяра, жената на пастира. Обаче детето казва, майко, ти защо не си ми казала, че аз имам сестричка? Каква сестричка? Ти си имаш сестричка, а не е. Аз имам две сестрички. Едната е на небето, едната е на земята. А майката е имала един аборт. И тя заграи се. И как се казва тая сестричка? Еми вие защо не сте и дали име на моята сестричка? Ми тя е на небето и няма име. Няма име. И после казва на баща си, дядо на небето е? Не. Тате, дядо е на небето. Той казва, дядо ти не си го видял, той отдавна си е заминал. Ама дядо е на небето, вики, е много хубав. И той отива и му показва една снимка, а не, той е стар, вики. Той беше много хубав. И бащата се качва на покрива, на тавана, намира албум, изважда една снимка на дядото, която е бил. Ето, това е дядо, това е дядо. И тогава и бащата казва, има, нали така завършва филма вече, че хората почнаха да идват там при него от духовния съвет, да се извиняват. И когато тая църква вече не иска да го слуша, научили от друга църква, обаждат му се по телефона, научихме нещо, че твоето дете е било в рая, може ли дойде да ни говориш, да ни насърчиш. Така че има хора, които ще се насърчават, има хора, които ще отпърлят. Не се притеснявайте.
И сега повтарям, за това за тези, които сега дойдоха. В Нью-Йорк се е въплатил отново Господ Исус Христос. И това се разнася и това обажда ми се тази сестра от Силистра, много е притеснена. 24 глава, Матея, прочитате си и виждате там какво пише. Ето тук е Христос, ето там е Христос, ето това е Христос. Когато дойде Исус, ще го види цялата вселена. Това, което аз съм видял на сън, е, че се намирам надолу-долу към Арци на площадката, гледам небето през нощта и гледам Млечния път. Там, където е Млечния път, се разпори. И огромна светлина огря цялата планета. Така че всички ще го видят. Нема да е в Нью-Йорк, нема да е сега това, дето го говорят, ще се роди Антихристът, сега пък ще да се роди в Истанбул, ще да се роди в Иран. Не знам къде, какво казва Исус. Не ги вярвайте, не им вярвайте. Исус ще дойде с голяма сила и светлина. Тие, които ги приказват тия работи, за съжаление уважавани и от мен пастири и проповедници, евангелизатори, говорят глупости. Говорят лъжи. И тия хора, като почнат да ги говорят тия лъжи, ще ги хване духа на лъже пророка и ще почнат и други лъжички и лъжи да пускат и лека по лека ще се отклонат. Затова не е дадено това слово, да го четеме и щом дойде такова нещо, да се хващаме за словото. Къде пише за това? Исус, за всеко нещо е писано, когато става дума за второто идване. 24 глава от Матея. Прочетете си, размишлявайте и вижте какво ще стане. Затова такива учители не ги вярвайте. И така, една песен, кой ще я предложи? 490. Мисля, че е... 490. Чудна благодат. Ви сега, дреха на сестра Петранко от Стара Загора. Всеки път се молиме, всеко събрание се молиме, сега са пратили и дреха. Но, ако тая Петранка не изповяда греховете си, няма как да са. Тия хора не искат да разберат. Трябва да си изповеда греховете, да кажа, имам три аборта, с двама мъже съм спала и Господ ще изцери. Това иска Господ. Молитви, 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 никакъв резултат. Няма резултат. Трябва да си изповядате греховете. Ама ние не сме православни, за да си изповядаме греховете. Дали сте православни, дали сте кривославни, не знам. Но Господ казва, изповядайте един другим греховете и молете се един за друг, за да се изцерите. И ние сме свидетели, аз съм свидетел, и ние с Димчо сме свидетели. И днес като гледах това филм, се сетих, защо предпочитам с Димчо да отида при някой болен. Защото Димчо ми вярва. Другия го усещам, че не ми вярва. Идам с мене, ама ме апострофира. Ама дали е така, брат Петър, ама дали е така? Ами като не е така, къде си тръгнал? Къде си тръгнал да се моли за болни, като не знаеш дали е така? Когато е писано, че е така. Че повярвалите с името ми ще изгонят бесове, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Така ли е? Така ли е? Така е. Сестра Розалия сигурно ми вярва, че е така. Криси, добре ли? Криси, здравей! Добре, 490. Когато слушах за Христа или чудна благодат? Чудна благодат. Когато слушам за Христа и го Yeah.
7-7. Благовесен възвестяваме за вси, Господ си грешниците да спаси, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусти, слънцето да грей пусти, Слънцето да грей пусти, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусти, той дойде за наши грях на кръст страда и възкръсна със това ни оправда. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. Скиташ ли се тук самим през ряноци, знай Исус и тебе търси да спаси, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. Най-блажен е кой Христос е предаде, Него щом възлюби слава ще даде, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни.
на земята мрачно е, но Бог се зна. И донесе нам небесна светлина, своето сърце широко отвори, слънцето да грее пусни, слънцето да грее пусни, слънцето да грее пусни, своето сърце широко отвори, слънцето да грее пусни. Айде да продължим с 8 глава от Лука, 19 стих. И дойдоха при него майка му и братята му, но поради множеството не можеха да се приближат до него. И известиха му: майка ти и братята ти стоят вън и искат да те видят. А той в отговор им рече: майка моя и братя мои са тия, които слушат Божието Слово и го вършат. А в един от тези дни той влезе в ладия с учениците си и рече им: да минем на отсрещната страна на езерото. И отплуваха. И като плуваха, той заспа. И ветрена бура се устреми върху езерото и вълните заливаха така, щото бяха в опасност. И дойдоха, разбудиха го и казаха: наставниче, наставниче, загиваме. А той се събуди с мъмра, вятъра и развълнуваната вода и оталожи се и настана тежина и рече им: къде е вярата ви? А те оплашени се чудеха и казваха си един на друг: кой ли ще е този, който заповядва и на ветровете, и на водата, и те му се покоряват? И пристигнаха Герасинската страна, която е срещу Галилея. И като излезе на сушата, срещна го от града някой си човек, който имаше бесове. И за дълго време не беше обличал дреха, а вкъщи не живееше, но в гробищата. Той като видя Исуса, извика, падна пред него и със силен глас рече: какво имаш ти с мене, Исусе, Сине на Всевишния Бог? Моля ти се, не ме мъчи. Защото Исус беше заповядал на нечистия дух да излезе от човека, понеже много пъти бе го прихващал и вързвали го с вериги и окови и го пазаха, но той разкъсваше връзките и бесът го гонеше по пустините. И Исус го попита: как се казваш? А той каза: легион ми е името, защото много бесове бяха влезли в него и молиха го да им не заповяда да отидат в бездната, а там имаше голямо стадо свине, което пасеше по гората, и бесовете го помолиха да им позволи да влязат в тях и позволи им. И като влязоха бесовете от човека, излязоха бесовете от човека и влязоха в свините, стадото се спусна по стърмината в езерото и се издави. А свинарите, като видяха станалото, побягнаха и известиха за това в града и селата. И като излязоха да видят станалото и дойдоха при Исуса, намериха човека, от когото бяха излезли бесовете, седнал при Исусовите нозе, облечен и смислен, и обояха се. А они, които бяха видели това, разказваха им как излекува бесния. И цялото множество от герасинските околност му се молеха да се отиде от тях, защото бяха обзети от голям страх, и той влезе в ладията и се завърна. Човекът, от когото бяха излезли бесовете, молеше му се да бъде с него, но Исус го изпрати, като каза: върни се от дома си и разкажи какви неща ти стори Бог. И той отиде и разгласи по целия град какви неща му стори Бог. До тук.
какви неща му стори Бог. Започваме с братята на Исус. Употребената дума в гръцкия език на това място, братята му, е отрова, родственици, родственици, братя по вяра и братя по дух и естествено и биологични братя. Ние вече сме говорили по този въпрос. Знам, че вече всички са наясно. Знаете, че един път се молихме тук. Има ли още между нас, които да вярват, че Дева Мария ги е родила? Имаше откровение. Двама души още вярват, че тя ги е родила. Тогава стана един младеж там, застана на това. Каза, че той вярва, че Дева Мария ги е родила и си замина. И на следващото събрание стана една друга сестра, айде да не я казвам, нали? И тя каза, аз също, тогава се усъмних, понеже някой каза, двама са от присъстващите, все още вярват, че Дева Мария ги е родила. И тя на следващото събрание каза, аз бех другата, помолих си и каза, Господи, имаш ли биологични брати и сестри? Твоята майка ли ги е родила тия брат? На тия брати и сестри. И Господ ѝ е дал сън и е отговорил, нямам биологични братя и сестри. И тя е убедена сега, че няма биологични братя и сестри. Така че ако между вас има още някой, който вярва, че Дева Мария ѝ е родила, нека последва примера на тая сестра, която се посмива сега, тя се е помолила и Господ ѝ отговорил, защото Господ казва апостол Яков, дава без да укорява. Ако се съмнявате, помолете се и кажи, Господи, имаш ли биологични брата? Дева Мария ли е родила тия? Макар че има тук Библията основание. А на кръста стояха майка му и майката на Яков, Йосиф, Симеон и Юда, а другия евангелист и сестрата на майка му. А думата братя е Аделфос, Аделфос и тя има тия значения, отрова, родственик, брат по вяра. В Филипяните апостол казва и употребена думата Аделфос, братя, не искам да не знаете, на апостол Павел жена му ли ги е родила тия братя? А, този Саул излиза на война, излезе на война със своите 3000 братя, Аделфос. Една майка ли ги е родила 3000-те братя на Саул? Но това е една ерес, която се разпространява умишлено. Но тук има в Библията, Бог ще им отвори и ще им каже. Матея, 27 глава, 50 и кой стих беше? 56 стих. А там на кръста стояха майка му, Дева Мария, т.е. Мария Магдалена, и сестрата на майка му, Мария Клеопова. Употребена е думата Аделфис. Аделфис, сестрата на майка му. Думата Аделфис означава, също означава женски род, нали? Отроба, родственица, родственица, роднина по дух, роднина по плът, Аделфис. Имала ли е Дева Мария сестри? Не. Имала ли е? Не. Еми тук пише сестрата на майка му. А тук е преведена. Думата е Аделфис. Аделфис на женски род. Така че по този въпрос ме е наясно. Ако някой от вас продължава да мисли, че ги е родила Дева Мария, защото продължават да идват тук лъже пророци и лъже мисионери от Америка, от Канада и проповядат. Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери и ние ги видяхме с Димчо в Пазарджик и тая мисионерка там. Ами аз да не съм каква каза еретичка. Ами еретичка, ерес проповядваш. И тая жена се колебаеше дали да й вярва, дали да й не вярва. Беше болна и жената си отиде. Не може. Или вярвате на истината, или вярвате на лъжата. Така че ние трябва да сме наясно с тия братя и братята му. А те не са му братя, а са му роднини, родственици. Роднини, които са родени от внучка, фактически внучка на Йосиф.
Йосиф взима жената на брат си, Мария Клеопова, брат му умира бездетен и той изпълнява закона, според който брата на тая, на покойния му брат, той трябва да влезе при жена му и да въздъгне потомство. И от този брак, нали, се ражда Мария, която е дъщеря на Мария Клеопова, и тя пък Мария ражда тия четирима синове. Яков, Йосиф, Симеон и Юда, и те са роднини, разбира се, са роднини, родственици, но не ги родила Дева Мария. И затова трябва да сме наясно и не трябва да се притесняваме, когато ги четеме, да ги прескачваме или пак да кажа, това не е важно. Важно е, всичко е важно. Всичко в Библията, което го има, е важно. И по-натаме ние научаваме, че Господ Исус се качи в ладията, минаха през морето, през езерото Галилейското езеро и отидаха в Генисаретската или Гесаринската, ние наричат Генисаретска, други Гесаринската страна. Но при пътуването се надигна голема буря. Исус се изправи: наставниче, наставниче, загиваме, водата залива кораба, ще загинеме, се издавиме, моля ти се. Той се изправи и каза: млъкни на бурята, и тя замлъкна. И тогава апостолите, учениците, какво каза? Кой е тоя? Нали знаете кой е? Нали Исус? Нали вярвате, че Той е Божий Син? Какво се чудите? Ако е Божий Син, какво може да направи? Всичко, каквото поиска. Всичко, каквото пожелае, Божия Син прави. Млъкни, утихни. И аз имам такава опитност, аз съм ви казал, бех се качил на един портален кран, да сменяме телпера, и като започна да духа един ураганен вятър, ще ни събори. Бехме с Митко Тотото, той е покойник сега. И аз застанах, млъкни, утихни, и веднага бурята млъкна. И утихна. И ние качихме телфера и по едно време мина мисъл през главата, да не си въобразяваш, че пъти спре вятъра. И като ми мина тая мисъл, да не си въобразяваш, и пак започна да духа, и ние бързо надолу се смахнахме от крана и избегахме. Толкова ни е вярата за една минута. Така че покорява се, веса се покорява, природните стихии се покоряват. И ние знаеме, че и опитали сме, и вкусили сме, но едно е да бъдеш, да знаеш, да, много да знаеш, нали? Да четеш, да знаеш цели глави от Библията, нали? Друго е да вкусиш. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Един учител не знал. В класик зал на децата. Деца, на катедрата ми има една кутия с бомбони. Знае ли някой от вас какво има в тия, какви са тия бомбони? И едно момче става и казва: аз знам. Какво? Пияни вишни. Пияни вишни. Браво, бе, позна. Откъде позна? Ами преди да дойдеш, вика, аз ги опитах. Опитайте и ще видите. Аз ви опитах какво има в кутията. Опитайте и вижте, и ще видите, че Господ е благ. И защо се утвърждаваме във вярата от тия опитности? Опитайте и вижте, молете се и ще видите. Нещата се оправят. Некои, но има условия, нали? Има условия. На всяко събрание ние се молиме за тази Петрана. Ето, тук е донесена една дреха. Дреха на сестра Петранка от Стара Загора за молитва, за освобождение, дух на стереопора, дух на алергия, дух на страх, дух на смърт. На всяко събрание се молим и няма никакъв резултат. И искам да кажа на Петрана и на тия, които са изпратили тая дреха. Дух на остеопороза означава, че има извършен сексуален грях. Тази жена е извършила аборти или е изневерила на мъжа си, и то с семеен мъж. Аз бех в Перник и с две патерици излезна една жена пред. Бехме, ако не се лъжа, с Бабулев или Димитър Количев. И тая жена казва, много ме мъча, коксартроза. И аз слезнах долу и само казах: сексуален демон, напусни тая жена. И тя се изтрополи, падна на земята с патерици, после се изправи и
и се оправи. И много от вас са свидетели, една жена дойде, идваше много често на Болина Ливада с две патерици, тя се казваше Антуанета. И един ден тази жена стана, на средата седеше и стана: знам защо съм болна. Изневерих на мъжа си, от тогава ме хванаха тия стереопори, какво беше, остеопороза ли, какво беше? Остеопороза. Некои от вас спомнят, че аз след знахота вон отидах до нея, духна остеопороза. Тази жена призна греха си, изповяда греха си, нямаш повече власт над нея. Вън, напуска, и тя каза: болките изчезнаха, остави патериците. И аз си казах: излез и марширувай пред амвона. Тя излезна пред амвона, но не маршируваше, а почна да тича от единия край до другия и скачаше в този ъгъл. Я помня, скачаше така дрехите си и пак тичаше напред и назад. Ето, изповядайте греховите и изповядайте ме, хора, изповядайте го. И тая Петрана си изповяда греховете. Ние години наред се молиме за тая жена и нема резултат. И нема резултат. Освен това, ходихме с Димчо от дъщеря и тая изсвърли книгите, но си остави всичките там дискове и касети на тия рок музиканти. И с нощи показваха, че умряла някаква такава от тия рок музикантите и ги знаете на какви вампири се правят. И гледах едно предаване на специалисти, специалисти от Америка, които заявяват, че в ритъма на рок музиката, в основата му е ритъма на черната магия от Африка. Запомнете го това. Ритъма на черната магия от Африка. И къщите на християните са пълни с такава музика. И си слушат такава музика и си се клатат по амвоните. Той ритъм го има и по амвоните. Има го и по амвоните. И ви казвам това, защото се страхувам. Искам да ви кажа, че ето, пред седмицата бехме в един дом, техната дъщеря е сега първи клас, първа година студентка, живее си едно момченце, при мен идват поне 5-6 момичета са идвали и ми казват: брат Петър, аз блудствам, и момчета, аз блудствам, ще се събудите в ада, не дай си Боже, паднете, отивате директно в ада. Нема да стане както си, вие си ходите на църква, ама аз ходех на Бачо Кирова, ама аз ходех там на Конга, ама къде ще да ходиш? Спри! Бог е заповядал. Няма да влезнат, пише го в Откровение, вън, в огнето езеро са блудници, ти и прелюбодейте. Там са, запомнете го. Казвам ви това, казвам, защото ето майки тук от тази църква дойде една сестра, цяло момиченце, хубаво момиче, красиво, симпатично физиономията, някаква чар има в това момиче. Дойде при мен и казва: иска да поговориме. Добре, молихме се. Аз си казах: детето ти е обладано от сексуален демон. И тя вика: добре, ще ти обясня. Може да си срещнем в платкарницата, може. И тя каза: моята дъщеря си има приятел. И той приятел е от тая църква. Приятели си. И моят приятел ѝ е казал: сега искам да ходиш и да блудстваш с разни мъже, да гледаш порнография, да се научиш на много работа. И тогава ще се оженим. Чувате ли? Аз го говоря тук от амвона. И после там ме срещна тая майка, аз бех забравил. Брат Петре, помниш ли? Викам, забравил съм. Много хора идват при мен, но после като си тръгна, си тих за кой, с кого говори. Да я питам, ко стана с дъщеря ти, оженили се. Разберете, не си играйте с огън. Аз ви казвам, пред Бога ви го, 4 или 5 момичета дойдоха при мен и казаха: блудствам. Блудствам. Какво да правя? Или спираш, или си събудиш в ада. Това ще направиш.
Разбира се, знам и за такива момичета и такива сестри, които не познават мъже, Бог да ги благослови, Бог да ги помилва. И така, внимавайте. Сега, какво става по-натам? Исус Христос слиза на брега и го посреща гадаринеца. Поковават го звери и връзват го с мъжете, той разкъсва всичко и бяга там по пустинаците, по пустината и спи в гол, дрехи не облича, спи в гробищата. Но бесовете познават Исус, те го знаят, те го познават. Откъде си дошъл да ни мъчиш преди време? Исус е Сине на Всевишния Бог. Заклевам те, не ни мъчи. Разреши ни да влезнем в свините. Така че има и свине, има и крави, и говеда, и биволи, които може да бъдат обладани от нечисти духове. И Моисей казва такива да бъдат убивани, такива животни да бъдат убивани, защото те ще нанесат повреди на хората. Може да правят да убият човек. И затова, нали, казвам и това, старите жени на село, когато беха неразположени като моми, като жени, не ходеха пеша, не се качваха на каруцата. За да не се оскверни каруцата, за да не се оскверни колата, за да не се оскверни сеното и сламата, защото животните им ще бъдат обладани от нечисти духове. А християните и християнките изобщо вика, това са бавени деветинини, това е Стария Завет, това няма никакво значение. И след това тия бесове атакуват домовете. Атакуват домовете. А апостол Павел какво каза? Старите жени да учат младите жени и невестите какво да правят, как да се държат, как да живеят, за да този дом да бъде свят, домовете да бъдат святи. И този гадаринец ясно е бил обладан от бесове. Но тук има и нещо друго. Евреите, знаете, че свинското е абсолютно забранено за евреите. Може би гадаринците не са го яли, но са го продавали. Те са гледали прасета и свинското са го продавали на римляните и на езичните. Но може и тайно да са си похапали от свинското, а Господ вижда и оттам идват проблемите. И не знаеме каква е причината, но какво се случи с гадаринеца. Исус го повида, как ти е името? Легион. Легион ми е името. Един римски легион се е състоял от 2000 до 6000 войници. От 2 до 6000 войници. Но тук виждаме, че около 2000 прасета са се издавили, така че предполагаме, че той е бил легион от 2000 зли духове, които са нападнали прасетата и те са побегнали по стърмината и са се издавили в езерото. И тогава, понеже се загубили прасетата си, гадаринци са казали, иди си от нас. И той се качва на ладията и си отива. Но започва юдейската война. Римляните нападат Гадара и Йосиф Лавий казва, че Гадара, жителите на Гадара са били избити с изключение на един човек. И аз вярвам, че това е гадаринец. Всички до един са били избити. Иди си от нас. И ако българите казваме, иди си от нас, не ни трябва Исус Христос. Не ни трябва Исус Христос. Иди си от нас. Но искам... Брат Патрико ми подари една книга за свещените места в България. Няма го тук. Аз ще му я върна в вторник, ако сме живи и здрави. В тия свещени места това е издание на българската наука, на Академия на науките. Всички свещени места в България и всички езически идоли и кумири в България са наблъскани в една книга. И тази книга, като си я купите, тя струва 49 лева и 90 стотинки, ще си вкарате идолите в домовете си. Заедно с свещените места. Аз много се съмнявам дали създателите на тая книга
не са знаели, че трябва да се отдели чисто от нечисто и че тия идоли не трябва да влизат в домовете на християните. Много си съмняват, че не са знаели, но са им наредили заедно с святите неща да вкарат и проклетите неща в домовете на християните. Святите неща си ги взимаме дома, половината книга са свещени места, половината са езически кумири, идоли и ние си я внасяме вътре у дома. Така че на тия учени от Академия на науките искам да им кажа, ще отговаряте в съдния ден. За тая книга ще отговаряте в съдния ден. И затова ви съветвам, ако сте си я купили вече, накладете един огън. Ето тук има един брат, който има един казан, който много хубаво гори, макар че струва 50 лева, пратете я в печката. Разбира се, че може да научим много неща. Може да научим за светилищата в София. Тук се е състоял Сардикийския събор. Сардикийски събор. София е било пълно с манастири в Лозенец, в на място на там на Опалченска и коя беше там, където е свети Димитър църквата, там е имало манастир. На много места и София, около София е било пълно с манастири. По това време, когато тук не е имало българи, българите са били между Каспийско и Черно море, там около Волга, волгодонските българи. Прабългари са били там, тук е имало траки, илири, не знам какви. Но това е било в София, може да го научите. Но също така има и колко идоли, какви богове, какви оброчища е имало из България. Не ви трябва ти оброчища, не ви трябва това да влиза в домовете ви. Затова очистете домовете си. Разбирам ги, но тия създатели, които са създали тая книга, е трябвало да кажат на своите господари там от Министерство на просветата, не можем тая книга да я издадем. Ние ще напишем една книга за християнските светилища и за езическите светилища. Вие си купувайте и разпространявайте езическите светилища, а па ние ще си разпространяваме християнските светилища. Това го казвам, между другото, за да знаете, нали, че тая книга, това е описано в тая книга. Когато отидахме на екскурзия да отидем в Кърджали, там до едно свято място, закараха на една перперикон. И викам, къде ни карате тук при тия езически капища, бе? Тук са избивали човеци и пренасили си човешки жертви. Тая земя осквернена с човешка кръв. Къде ми карате тук на перперикон? Обаче, такава вика е програмата. Ако искате, първо трябва да минете през перперикон, да се оскверните и тогава ще отидете в християнското светилище. Добре, до толкова по въпроса за гадарянеца ще продължим по-малко, по-малко, за да ги запомням и тия неща. Следващия път ще говорим и за дъщерята на Ир, Възкресението дъщерята на Ир. И така, ако имате въпроси от всякакъв характер, от този характер, нали, за новооплатилия се Исус в Нью-Йорк, няма защо да го коментираме и изобщо да не се споменава, но трябва да знаем и трябва да предупреждаваме хората, че ето какви хитреци ще се появат. Димитър Куличев казваше, нали, Конгрешанската църква е по влияние на американци и англичани. Обаче той казваше, от запад България идват лъжливи учения. От изток България идват лъжливи религии. Религия означава връзка с Бога, а това са лъжливи връзки с някакъв Бог, а това са окултисти и така нататък. И ние видяхме много хитро действат. Тая сестра, която Бог е изцарил рак на панкреаса преди 2 години, сега са отишли в някаква клиника, много хитро. Тая клиника работи, нали, за пълното изцарение на човека, дух, душа и тяло.
работи за изцелението на духа, душата и тялото на човека, но като зачетахме как помага на духа и на душата и на тялото, се стигна до когато те там нали, правят някакви манипулации в тази клиника и се освобождават чакрите и кундалините, и това вече за нас е ясно с какво се занимава. Чакрите и кундалините, чакрите, това са нервни възли, които се освобождават, човека нали, се освобождава, а кундалини, всеки човек имал една змия около кръста си, и като започвате да правите тия йогически упражнения, тая змия се освобождава, освобождава ти кръста, тръгва по гръбнака, минава през главата ти, главата се отваря отвор и ти вече имаш връзка с отвъдния свят. И знаете ли кога е връзката с отвъдния свят? С падналите ангели, с бесовете и почваш да виждаш, нали, караконджули. Е това го казват гуровците на йогите. А, не, не, йогата това е гимнастика. Не е гимнастика. Не е само гимнастика. Гимнастиката си е гимнастика. Правете дълбоки вдишвания, издишвания, играйте гимнастика, правете упражнения. Но почнете да правите тия, нали, кобра или Кама сутра или нещо, други такива техни и такова, отивате там при бесовете. Ще ти се отвори, никакъв отвор няма да ти се отвори на главата и на черепа. Ще ти се отворят духовните, ще ти се отвори душата да приемаш бесовете. Затова, ако имате такива книги от източни религии при брата в Казана. И така, има ли въпроси към братята и сестрите на Исус, въпроси към гадарилица, въпроси към пътуването в, по езерото, за забраната на Исус на вятъра да замлъкне и да утихне бурята. Тук има и нещо друго, че в нашия живот може да има буря. Най-различни видове бури, семейна буря, тази буря между майка и дъщеря, буря между баща и син. Искам да знаете, че Господ ти е предвидил тия бури и че Той казва, че Той ги е допуснал. Че Той ги е допуснал тия бури, за да ни изпита. И ще настроя, казва, не съм дошъл да донеса мир, а меч, за да отделя дъщеря от майка, син от баща му. Мъж от жена му, жената от мъжа, заради моето име. И който обича баща или майка, син или дъщеря, повече от мене, не е достоен. Не е достоен. А той, който устои, той ще спечели и баща си, и майка си, и жена си, и децата си, и така нататък. Ще бъде ми изпитан. Ще мине ми през изпитание. И такива бури може да настанат в живота ни. Тогава какво да кажеме? Наставниче, наставниче, загиваме. Моля те, спри тази буря в живота ми или буря в работата. Наставниче, нали, аз съм го казвал, ама не съм казвал наставниче спри бурята, а казах, Господи, пали тази земя да гори и аз в нея и да се оправи всичко. Пали земята. И едни дечица така минавам по края на деска. Чичко, чичко, Господ вика, тия да горят ли? Тие малките да горат и те, какво ти пречат на те? До там ми беше силата. И Господ вдигна бурята. И бурята отихна. Така и във вашия живот може да има буря. Викайте, в дома на сестра Розалия има буря. Викайте и помагайте на сестра Розалия. Моля ви се, молете се, нека се молим едни за други. Усърдно да се молим едни за други. Една сестра ми казва, нали, може това да е хитрост на лукавия. Вика, като почнеш да се молиш за мен и усещам, че бесовете в мен се окрутяват и ги е страх от тебе. Вика, ма ако ги е страх от мене, няма да стане. Страх ги от това, който призовавам.
От това, дето го призовавам, от, теги, от него ги е страх. Това ги е страх. Затова призовавайте го. Бихите по всяко време. Където и да сте на работното място, имате проблем. Където и сте. Господи, побързай ми на помощ. И така. Добре дошла. Обещахме ви да ви отидеме на гости. Не сме се отказали. Димчо, нали не сме се отказали. Обаче проблеми с мен се случиха. Високо кръвно, ниско кръвно. Трябва обаче да ви кажа, че има нещо. Аз вярвам, че има нещо, което цяла седмица кръвното ме е 130 на 70. И погледнах един филм там по телевизията, един дядо, който дъщерите му са го подгонили да той да преписва имоти, защото иска да си живеят момичетата. И го чакат да умре, обаче той вика, няма да умра. Кръвното ми е 130 на 70, 130 на... и аз цяла седмица 130 на 70. Обаче във вторник 190 на 110. Когато трябва да отида на църква, значи нещо става. Нито съм си променил начина на живот, нещо, това е състояние. Значи идва нещо отвънка и затова ви моля, молете се, когато идва това време за църква, нали, и аз се моля, и аз забравям, но когато се помоля и каза, магиоснически духове, в името на моя небесен отец ви заповядам, вън от дома ми, вън от тялото ми, от духа ми, усещам помазание, усещам, че нещата се променят. Значи нещо се занимават. Има хора за всеки влак си, в пътници, има си хора, които се занимават с тия магии, с тия простоти. Чао, виждане, неделине, Бог да те благослови, да сте живи и здрави. Кажи, пан. Имах две видения за тебе във вторник. Да. Едното видение беше медицински вертолет лети във въздух. Значи ми е дошла помощ. Да. И второто видение беше много интересно. Две огнени стени. И между двете огнени стени една тясна пътечка и ти вървиш по тясната пътечка и огъня не те докосва. Така, от лево от десно има огън и ние трябва да вървим по тясната пътечка. По тясната пътечка Господ да бъде с нас, да ни опази до край. Защото аз знам, че има вечен живот, знам, че живота продължава, че смъртта не е толкова страшна. Два пъти Господ ми е показал да, нали, единия път действително съм умирал, а други път ми показа, че не е толкова страшно. Нали, издъхваш и се ровираш във въздуха и ми казва, три дни имаш право да обиколиш където и да, където искаш по земята да отидеш и на третия ден отлиташ. Имам три дни право да обиколя където съм ходил или ангел да ме заведе и да каже, ето тук сгреши, тук направи добро, а тук защо сгреши и там еди какво си направи и на третия ден отлиташ небето. И съм абсолютно сигурен и знам, че това е истина. Сега нещо, което чух тук около Нова година, и знаете, че какво имахме на Нова година, ти бабчета, тук ядене пиене и чувам, Царството Божие не е ядене, пиене, кино, вино, кино, вино и още едно имаше ви. Кино, вино и любов. Царството Божие не е ядене, пиене, кино, вино и любов. Сега кино има тук брата и сестри, вика, ние си изпърлихме телевизор. Обаче си купиха едни таблети и по цел ден там тъка-тъка-тъка-тъка и киното си го носат в джоба. Ако четат Евангелия, Библия, там нещо, но аз знам, че не четат, а си пишат, аз ги знам, младите, си пишат разни писма по, тия, по това кино. И тия писма са с разни намеци.
разни намеци и се разпалят страстите едно с друго. И си ги носят, и киното си го носят в джоба. Кино, вино и любов. А какво е Божието царство? Това е земното царство. А Божието царство е мир и радост. Правда. Първо правда. Правда. А? Първо правда. Правда, мир и радост в Духа Света. Това е царство. Не е ядене и пиене. Но, за съжаление, това е ядене, пиене, кино, вино и любов. Това чух, това ви казвам. Това може би е 90% по църквите. Това е на Нова година, ядене, пиене, кино, вино и любов. А знаете ли какво беше едно време, когато аз бях младеж по евангелските църкви? В 12 без 10 свърхва се богослужението. Църквата беше на колене. И някои църкви се молеха до 1 часа, други до 3 часа, други цяла нощ. Това беше едно. Такава беше църквата. Такава беше. И затова аз си спомням, че през нощта, значи ние сме били на зъбчето и сме се молили цяла нощ и тръгнахме пеша с този брат Петър през по улицата и аз както вървехме по тротуара му казвам, абе, тук не е много сигурно, а долу улицата е чиста, нали? Трябва да е чиста за колите, а по тук може да се спанеме, да паднеме, а не да слеземе. И като слезнахме, веднага нагазихме на трупан човек. И този затрупан човек беше Райчо Зайчо от Долно Камарци. Откъде си бе, Байва, от Долно Камарци? Да, и аз съм от Долно Камарци. Как се казва баща ти? Иван Цветанов. А, бай Иван, ами ние сме приятели. Така че можахме този човек да го спасим, иначе щеше да замръзне и да си отиде. Така беше на Нова година. Сега обаче някои църкви евангелски, доколко разбрах, на Нова година не е имало вечерта събрани. Не е имало, защото предпочитат ядене, пиене, кино, вино и любов. Добре. Въпроси има ли? Няма. Кажи, брат Божета. Да питам, защо така в хората смятат, че до 40-тия ден душата е на земята? Може би го свързват с Исус Христос. След смъртта на човек. След смъртта на човека. Повечето хора си мислят, че душата е 40 дена на земята. Може би го свързват с Исус Христос. Това е дошло от това, че Исус Христос на 40-тия ден се възнесе. Да, и аз така предполагам. И затова хората и православната църква имат богослужение на 40-тия ден, когато вярват, че тогава именно тая душа ще се възнесе. Но от притчата за богаташа и бедния Лазар знаем, че това става веднага. Умря богаташа и беше занесен на мъки. Нямаше да чака 40 дни. Не чака 40 дни. Умря Лазар и ангелите го занесоха в лоното на Авраама. Но това е останало като ритуал в православната църква и повери, че душата стои 40 дни. Понеже аз съм умирал и съм обикалял 40 дни, а веднага след като издъхнах, полетях, имто си представил къде на Ботевградско шосе, видях Ботевградско шосе, там квартал Левски и видях, че лета нагоре и отидах в как се казва тая на стъкленото небе, което апостол Йоан казва, че е видял стъкленото небе, което е под престола на Бога. Когато обаче го разказах това нещо пред хората на Бачо Киро, те се изсмяха и не ми повярваха, както сега гледах в това филм, че не вярват на това дете, не вярват на пастиря. Стига си ни забравял, не прави църквата на цирк, не прави това, не прави онова. Ако някой, когато някой умре, тогава ще види има ли, нема ли, има ли го, нема ли го. Има го, има го. Защото хората не вярват, има ли го, нема ли го, никой не знае. Знае, знае, много хора се върнат.
много хора по света има, където са се върнали. А, те са били в клинична смърт и затова. А умираш ли този Лука, ми е казвал, брат Лука беше дякон в 50-ната църква. И той умира и почва да се моли, казва, Господи, виждам, че умирам. Ти си дошъл да ме вземеш, обаче аз имам болна жена, имам малки деца. Моля ти се, удължи живота ми, върни ме обратно, а докторите слушат. Върни ме обратно, да си отгледам децата. И тогава той чува. Ами изгони Сатана, за да те върна. И той почва да вика, Сатана, напусни тялото ми, напусни душата ми, напусни, напускай, Сатана, напускай. А доктора викал, виждаш ли го дявола, как изглежда, как изглежда? Вика, не го виждам. Обаче Лука беше върнат, оздравя, отгледа си жената, това жена му се възстанови, оздравя, ожени си дъщеря си, минаха доста години и така Господ го върна по смърт в живот. Сега чувал съм за брат Цецо, че преди да издъхне, я Исус, и издъхна. Ама как Исус идва за всеки душа ли? Еми идва, ще го видим. Имайте търпение. Друг. Искам да споделя нещо, което последния път, като бях на погребение, не казвам преди истина, и православният свещеник обяснява какво става с душата. Да. Казва, душата на човека, след като излезе от тялото, се три пъти покая на Бога. Първият път, първият нещо, като бъде, прави поклон пред Бога, защото го вижда. Да. И се представя. На третия ден, те имат такова там, какво имах третини, на третия ден, само че не знам, не записах тогава, кое е първото. Господ го зарежда да му покаже, на душата да й покаже рая. На третия ден. А на деветия ден я завежда в ада да види ада. И вече не знам, вече мисля, че, както брата каза, на 40 ден вече отива там, където Господ. Къде е то? Но това го чух от свещеника, не спора, не каза ни да, ни не. Да, да. Садо Сундар Цинг има видение, че той вижда душата на един убиец, който извършил убийство. И той е убиец, ангела го завежда да се поклони пред престола на Бога. Обаче Бог заповяда да доведат душата на убития. И когато душата на убития застава при него, пред него, убийца се хвърля срещу убития и иска отново, казва, да го отново да го убие. Тая злоба в него не е останала и на този свят. И тогава сам вика този убиец, се хвърли в бездната и отиде в бездната. Не може да присъства присъствието на Бога. И затова убийците много е трудно, трябва да се каят, трябва да викат към Бога, защото е писано, че ще ги гони съвестта до гроб, ако не се покаят. Ето тук дойде един милиционер на времето, там 82-3 година, ние тук се събирахме и каза, моля ви се, молете, за мен. Молете се за мене, аз вика, убих човек. Тук на Христо Ботев един мъж биеше, вика, една жена. И аз отидах през нощта. И аз му остави жената, бе. Той вика, разкарай се, бе, махни се от тук, пиян, нека бил. И вика, замахна и ме удари, вика и ме събори. Аз извади пистолета и го гърмах. И се оказа, че този мъж бие жена си, защото е падал в изневяра. Нали, след това делото, аз си излежах, осъдиха ме, вика, уволниха ме, осъдиха ме, лежах 10 години, обаче нямам мир, тогава нямам мир. Затова внимавайте, ако станете
полицаи или жандармеристи, не бързайте да вадите пистолетите да стреляте, защото след това трябва да се плаща. Аз съм ви казал за някакъв далечен мой родина е. Сина му катастрофира и загина и аз казвам там на село на жените, ей, той е млад младина, какво стана, бе? И баба Кура там, лицарката му. Вика, ла, ти кажа, Пешо, когато 9 септември дойде, баща му стана милиционер, отишъл в Австралия, там се избили в кръчмата, едно уче замахнало да го удари, той е легнал на земята, вади пистолет и го застреля. Сина му сега е на годините на убитото уче. Тая баба Куна по-добре разбира от тия пастири, дето е, няма наследствено обървено, той е за Стария завет, няма Стар завет. Нема вярващи, нема невярващи. Закона си е същия и за вярващи, и за невярващи. Ако не се покаеш, загиваш. И затова ние казваме, отричайте се от наследствена обремененост. Отричайте се от... Ама ние не знаеме, ама и аз не знам. Моите деди, един ми дядо е загинал при Чаталджа. Той е бил командвал е някакъв артилерист, бил някакъв офицер. И е командвал. Огън! И породията се стрелят. Нали? Другите ми деди, не знам къде са воювали. Нали? Един е ми дядо на баща ми, баща му. Той не знам да е ходил по фронта, понеже е имал 9 деца, може би са го освободили. Да не ходи, не знам да е воювал. Но по неговия баща или неговия дядо са ходили, воювали са. Какво толкова страшно има да каже? Почитам баща ми, почитам майка ми, почитам роднините си, но отричам се от греховете ми. Ако има кръвнина в живота ми, отричам се. Господи, покри със своята кръв. Бог я покрива и нещата се оправят. Но много хора казват, не, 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 моя баща беше много добър. Моя баща беше много добър. И моя баща беше много добър. Нали такъв баща, ето, аз ви казвам, моя баща не ме е докоснал с пръст, не ме е ударил. А Чичо ми ги предавшеше, сваля си колана и почва да вие братовчетите ми, те живееха до нас. Предавшеше ги на посоки. Са. Сестра ми един път и удари един песник и тя отиде, подлетя там под кривата. Защото не я послуша. Той каза, с това момиче няма да ходи. С това момиче той е разбрал. С това момиче няма да ходи. Но тя пак не слуша. И после сестра ми каза, разбра това, сестра проститутка. Той е усетил. Къде отива? Къде отива да ме чуе лаза, защото му казах, това момиче ще пропадне. Може ти си дай да постиме, да се молим и да се изгони този демон. Аз си я възпитам. Аз си я възпитам и сега ги питам там Жоро и познати. Кво стана? Еми стана. Стана проститут. Това стана. Нема възпитание. В това отношение това е демон. Трябва покаяние. Трябва сериозно отношение. Казвам това за ония, които имат дъщери и синове, защото го считат за нищо. Аз чух глас като гръм от небето. Всички, които считат блудството и прелюбодеянието за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. Имат отворени вратите на ада пред себе си. Само защото слушат блудството и прелюбодеянието, го считат за нищо. Ама пред Бога е много нещо. Много нещо. Тимче ще ви каже, едно момиче ме попита на мене, личи ми. Личи ли ми. Защото аз им казвам, нали, другарите по едно време пращаха различни мадами, красавици. Ама красавици, избрани красавици. Една на бачо Киро ме ухажваше и казва, Мария, искам да ти кажа нещо. Ти си пратен от Държавна сигурност и работи в 4-то районно управление. Пратен си да ме следиш и да ме предаваш. А тя ви, за сега не те предава, може би в бъдеще.
Може би бъдеще ще те предам. Една друга идва дома и ми носи един албум, нейни снимки. И аз гледам снимките, тварам и гледам. И казвам. Тука, на тая снимка, си девица. Нали? А тука на тая снимка си блудница. И тя века вярно е. На снимката личи. И затова оня ден е много вича. На мене личи ли ми? Личи. На лицето личи. А тя е изпратена да ме съвлази там. И се ожени за офицер от държавна сигурност. Каква е тази жена? За офицер от държавна сигурност. И там тия близките вика, твоята, твоята, не е моя, та не е моя. Тя е еди коя, еди каква. Случайно ли в Одеса? Можна встретица, не можна встретица. Отивай при мъжа си. Мой ми муж на далново плавание. Ще чакаш мъжа ти да се върне от далново плавание. Кой е дал телефона? Ма как е ме, аз не съм толкова глупав. Да им тръгна по акълите, не става. И затова, като се връщам тук, казвам на професор Денев. Професор Денев ще кандидатствам за Духовната академия. Няма да те приемем. Защо? Немаш видими пороци. Държавна сигурност са те изследвали и не могат да се фанат за нищо. Нито пиеш, нито пуш, нито ходиш по жени, нито това, нито парите те интересуват. Немаш видими пороци. Ти не ставаш за свещеник. Според категорията на държавна сигурност. Трябва да имаш пороци. Не ставаш за пастир. И ето тия предложения, които ми направиха, нали, държавна сигурност. Подписваш молбата, заминаваш за Англия, да учиш богословие. Връщаш се, обещаваме ти, правите пастир, председател на Конгрешанския съюз или председател на 50-ния, който избереш. Или ще те направи владика, защото не си женен. Ако искаш, само се разпиши. Не се разписвам. Защо? Не искам да страдат невинни хора заради мен. След десетина дни двама братя, Тинко Желев и Павел Инов, заминаха за Англия да учат богословие. Върнаха се, единия стана председател на 50-ти съюз, другия на Конгрешански съюз. Държавна сигурност си устояха на думата. Разбирате? Те устояха на думата си. И който иска да става председател, който иска да се възвеличава, който иска нали, да пътува по чужбина, да ходи по конференции, става сътрудник. Който не иска, ще мирува и ще крутува. Но не е верно това, че са ми слагали тук пистолета на челото, както Динко каза, ако ти сложат пистолета, не са ми слагали. Предлагат ти, ако искаш. И се фащаш на въдица, харесва ти да станеш председател на 50-тин съюз или на Конгрешански съюз. Харесва ти да ходиш по чужбина там по конференции. Харесва ти. Какво значи ти харесва? Съблазняваш се. Съблазняваш се. И сега какво да правим с тия пастири? Прощаваме им. Моля ви се, прощавайте на тия, дето са ви предавали. Моля ви се, прощавайте им. Никак няма да се зарадвам да видя Павел Иванов или Динко Желев или Иван Зарев или Иван, той Ангел, да ги видя, че горът там пада. Ама никак няма да се зарадвам. Ще ги видя Господи, айде, от мен да мине, прощавам. Кога ще стане? Когато всички ние им простим. Всички ние им простим. Ето, аз им прощавам. Аз знам, че са писали дописки, защото майор Николов казва, омръзна ми да се заравам с теб. Пишат дописки, доноси тук против тебе. Един пише едно, другия пише точно обратното. А това, което първия пише, другия пише точно обратно. И аз не знам кое е вярно. Искам да знам истината. Не можеш да знаеш истината. Ти си поверал на лъжата и затова не можеш да знаеш истината. И наистина имаш един Георги, идваше на Бачо Киро. Вика, брат Петре, моля те да дойдеш на гости тази вечер след службата. Живееше
там до раковата болница, Босогеница, в един блок, покани ми там, на гости ме, говорихме си и казва, аз пиша доноси против теб. Плащат ми по 30, по 40 лева. Трябва да ти кажа, вика, аз хода на Бачо Киро редовно, но моята слабост са жените, вика, а пък жените обичат да ги заведеш на ресторан, да си хапнеме, да си пинеме и тогава да се предадеме на ласки и любов. Това са негови думи. И си изкарам от тебе, вика, по 40, по 30 лева на всеко събрание, пиша. Петър Велев говори с Иван от Герман и с тоя Петър Велев се обади, каза нещо, не негодува против пастирите и всичко, всичко пиша и те докладвам. Георги се казваш. Прощавам му и му казвам, продължавай да пишеш, не се притеснявай. Мен не ме боли, мен не ме боли това, че пишеш. И затова ви казвам, простете им, брати и сестри, прощавайте им на тия пастири, прощавайте им. Не мога да си представя аз, Иван Зарев, да го видя във ада. Али, да го видя във ада. А той ме е насърчавал, той е учил в Германия. Имаше такива проповеди, академични проповеди. Говореше много хубаво, проповядваше. Но ме е предавал, знам. Абе, аз, вика, такъв палашник съм. Дойде при мене, ето тук беше одран. Тук е така само бразди от кръв. Викам, какво е това? Ами дъщеря ми ме одра. Иска пари. Дъщеря ми, Ева, вика, е наркоманка. Вие разбирате ли какво става? Дъщерята на пастира е наркоманка и блудница. И пастира се качва на вона. И дойде от Америка. Кой беше дойде от Америка и казва, имам да поговоря нещо за пастирите. Пастири, къде са децата ви? И аз започнах да си правя сметки. Къде е сина на Динко Желев? Няма го в църквата, бие баща си. Къде е сина на Иван Зарев? Няма го. Дъщеря му къде е? Няма я. Къде е на... Няма ги. Синовете на този Тодор Енчев на една спирка запалил цигарата Емо и си павка там и аз до него го бутнах така и то хоп, цигарата в джоба. А викам, Емо, ще си говориш, няма да кажа на баща ти. Викам, баща ти сигурно знае. Ама това не е толкова важно. Ама къде са тия брати и сестри? Синовете ви къде са? Дъщерите ви къде са? Гледат ли модните къщи там, рисуват ли се, не може, дъщерята на пастира се наплескала, носи, тогава беше модерно мини жоп, най-късната пола беше на дъщерята на пастир. И да ви кажа, нали, директно ви казвам, да знаете, директно ви казвам, идват при мене момчета и ми казва, блудствам с дъщерята на пастира. Блудствам с дъщерята на пастири, моли си за мене. Аз го говоря пред Авона, това не са измислици, не са клевети. Разберете го. И ми е жал за тия хора. И каквото са писали за мен, и каквото са правили опити да ме ликвидират, всичко им прощавам, защото Господ ме опазва. Благодаря. Добре, ще се молиме за нашите мили брати и сестри, има тук няколко бележки, ще се молим и за тия дрехи, ще се молим и за тази дреха. Елия сигурно вярва, че така ще стане, но аз искам да ги кажа и той, който е донесъл тази дреха, да ги каже на Елия. Тази Петрана трябва да си изповяда греховете. Първо трябва да каже спала ли е с семеен мъж, изневерила ли е мъж с семеен мъж, защото това е страшен грех, макар че... Да я вземе ли тази дреха? Моля? Да я вземе ли тя на Елия, нейна приятелка на майка й? Чакай, той има още написано тук. Да. Чакай, о, извина. Чакай да го, да го прочетеме, защото може да има нещо, което... О, така. Брати и сестри, нека да подкрепим в молитва сестра Петрана от Стара Загора на 80 години.
вдовица. Има остеопороза, която е причинена причина за изкривен гръбначен стълб. Изкривяването води до болки в гърба, кръста, краката и притискане на пикочния мехур с много често уриниране. Също я болят колената. Има възпалени очи. Усеща се нестабилна и има страх в себе си. През нощта чувства присъствието на починалата си баба. Нема я баба и това е лъжа, дявола я лъжи. Бог да благослови църквата, сестра в Господа и тук още нещо. Дреха на сестра Петранко в Стара Загора, дух на остеопороза, дух на алергия, дух на страх, дух на смърт. Да, това е дух на смърт. Добре, ще се молим и за Петранка, но Петранка трябва да отиде и да се изповяда. Ако иска да оздравее, иначе не се получава, разберете. Може да се молим колко си искаме. Дух на страх, дух на остеопороза. Ето ние сме свидетели. Изповядат си хората. 20 жени от драг Господи ги цари в 19-та година. Изнервих на мъжа си. Имам 5 аборта, имам 4 аборта и Бог го я изцерява. Бог ги изцерява. Тогава, когато кажеш, да, така се, грешил се. Ако хитруваш, не се получава. Брати и сестри, моля, помолете се за мене, Господ да ме изцери от тумор в главата, който, както казаха лекарите, за сега е доброкачествен. Предстои операция. Благодаря ви, сестра Мария. Коя е тази сестра Мария? Ще излезеш напред. Да, после, накрая ще се помоля. Добре, ще се молим за сестра Мария. Ето, има обясня. Не знам дали ти казаха, че сестра Мария, дето беше в кома. Сестра Мария починала. Сестра Мария на Тервелзе, майка му е починала. Брате и сестри, молете се за Николай, който ходи все още с проходилка. Следствие на счупване на коста. Също така за неговата съпруга Вержиния с психично заболяване. За тяхната дъщеря Адриана да си намери работа. Амин. Милост за тия хора. Брати и сестри, моля ви, подкрепете ме в молитва. Ушите са ми заглъхнали и не чувам добре. Милостивия Бог да ми отпуши ушите, да чувам добре. Благодаря ви, ваша сестра. Амин. И тук цял списък има, брат Христо, може да го прочете. Чети, брат Христо, аз малко ще се забравям. Първо да благодарим на Бога, че слушаме молитви за месец декември и сега януари, че температурите са добро време. Плюсови. Същото време го молим да покаже милост към сиромасите. Става дума сиромаси, някои ги дразни, като споменавам, аз ги споменавам. Ако трябва, ще го намеря, защото Господ говори, че не забравя. Тоест, апостол Павел, че под Светия Дух, чрез Светия Дух говори, не забравяйте сиромасите. И Господ говори, че я вижте, братя, да, кои са между нас, повече са сиромаси, бедни на това, но богати на вяра. И така, да има подходящи природни характеристики, защото ние няма да имаме кълна Бога, какво направи. Така че да има жито, зеленчуци и полезни за сиромаси, тогава ще има и за всички нас. И да продължава така нещо. Ти имаш откровение, че ще има големи судове, обаче те ти видели къде дойдеха. Судовете, аз не чета новините, обаче прочетох само така мимоходно, като минавам през почтата си, че в Москва има някаква парзалка и се закрили, защото има големи студове. Студовете са там, където Господ каже. Така че благодарим на Бога за това, което до сега. Там има студерове и там има наши брати, три в Москва има. Става въпрос за фактите. Ти имаш и откровение, че ще има големи студове. Еми ще има, има големи студове. 20 градуса, в Америка 40, 30-40 за трупологията. Ама България да ни опази Господ. Ние благодарим за това и се молим за напред да покаже Господ милост за тия две неща. И тук споменаваме
три едната сестра между нас, вече една друга се яви. Възрасти си, които не могат да отговори на Бога, че сестра Лиана може да идва и да поздравим пак да идва. За сестра Павлина, която е от Ботевградския край беше, за една сестра от София, която не иска да ѝ се казва името, и сестра Круша ми се обади, изповяда, че казвам, не му съм, вика, не мога, искам да дойда, но не мога да дойда. Бог да я благослови. И за тия сестри, а пък и братя, които не могат да идват, за се молим да ги поддържам с молите, за здраве, сила, защита и спасение на домовете. Брат Веско, не знам дали е тук, да споменяме пак баща му, е и целият му дом и майка му от време на време получава атаки, за здраве, сили и спасение. Милост за брат Петър Чакъров, нямам никакви информации за него, но го представям, защото така просто ми идва сърцето за този мъж. За сестра Хилда, Йосиф и дома, да споменяме в Израел. За сестра Петка Добрич, тя вече май не е от Добрич, трябва да попитам дали къде е във Варна или в Пазарджик. За нейния дом, за здраве си, за защита и спасение домовете. За сестра Финанка и брат Здравко от Казалък. За брат Александър и съпругата му, той ме е търсил по телефона, но аз трябваше да му върна разговора. За здраве и защита на дома. За съседи Димитрия от време на време, той ми пише там, аз бе ти писал какво. Писал ми е. Пак говориш за мене там, за тия момичета, вече не ме е страх, може вече и да ме уволнат, натам отиват работите за кръщаването. За кръщението той потвърждава, дека това, което казва брат Петър е така, обаче той обяснява как е православен начин за кръщението, но това да не се обърваме. Това, което откриваме сега, Господ ни открива, в 68-ма година на пастирски събор във Враца Божия църква решава да се отмени повторното кръщене, да се приеме кръщаването на деца, да се отмени второто кръщене на пастирски събор 1968-ма година в град Враца. Това е решение на Божия църква. Но четири години, 72-а година ръкополагат за пастир Павел Игнатов и заедно с неговото ръкополагане църквата изработва нов устав. И този нов устав се изработва и правилата на църквата, между които са и това, че трябва да се възстанови повторното кръщене. Повторното кръщане, а в Картагенския събор е изговорена анатема за ония, които проповядват повторното кръщане и които го правят. Защото в Ефесяните е писано един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Едно е кръщението, няма две кръщения. Но Божия църква явно под натиск на държавна сигурност са наредили да има второ кръщене. А решилица пастирския събор, че пресбитерския събор, както казва там, че не е правилно да има повторно кръщене, че едното кръщене е достатъчно. Но след това е наредено от другарите от държавна сигурност да се кръщават втори път. За да имат информация, кои са втори път кръстени, кои са техни сигурно. И така, Димитрий ми казва, че при православното кръщене, освен кръщаването, има помазване с миро, което не се прави в евангелските църкви. Помазане с миро и молитва. Главата да разсъждава, да мисли по Божията воля. Ръцете да бъдат благословени и да работят по Божията воля. Краката да ходят по Божите пътища. Ушите, помазват ушите, да слушат Божието Слово и да го изпълняват. И то си има своето значение. С миро, не с масло, а с миро се помазва кръщаване. И затова той това ми обяснява, аз не знам, че е така, но той пише
че това си има своето значение. Това помазание има значение за този язък, защото а за потапянето баптизериума е добре да се потапя. Но питам, а в пустинята, където няма вода, как да ги потапяме? Там няма вода и там ще бъдат поръсени. И пак ще бъдат кръстени. И Бог не знае ли, Бог не разбира ли, че ние не сме се потопили и затова няма да ни пусне в небето. Така ли ще стане? Имайте доверие на Бога. Да. Още да. За един млад човек, Кореш от Португалия, той е бил към протестантски, пък православна. Е, такива истории, Господ да сега към православното, обаче пък се настроил срещу протестантите. Господ да го държи да не, да не изпадне в фанатизъм. Да не изпада в такава осъждение, омраза към православие, като това отревност, тая ревност никому не е необходима. Сестра Галя Шевченко, там нещата са се усложили, понеже нейният съпруг довел още една първата си дъщеря, която е душевно натоварена да се бъде Галя Шевченко. А, Шевченко. За първата дъщеря на нейния съпруг да се води, Господ да реши проблема там, защото е сложен. Само той може да го разреши. За брат Петко от Англия, той скоро не ми е писал. И последно, което пише, представи ми, казва целият дом. За брат Мирослав, да го представим и него. За тия двама брати, които са в чужбина, за здраве, сила и защита на дома. И тук ми е казано, още от Буден Левада, представя и тия три нужди. Подарък, помилост, покаяние на българския народ, освобождение България от духа на Антихриста, защита на беззащитните от силните нечестиви, човеци вързани от демона на сребролюбието, чиято власт Господ им е дал. Господ да покаже милост, да ни помилост, само помилост, да ни пари управници, които да имах страх Божия и милост към сиромасите. Това и аз, само това две-три изречения от мен е друго. Като слушах тук за държавна сигурност, за тия страдания, които сте минали, и си мисля, защо комунизма спре некъде там, Испания, Португалия, па и Франция, макар че тя пострада от войната, и си спомня за трите дечица в Фатима, Божията майка, ако искате вярвайте, който не вярва, аз го вярвам, се вярва и тия три на един души им каза, молете броеницата, те си имат специална, брата моля да го питам, ама специална молитва с броеница. Молете, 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 защо? Или комунизма спре там, не можа да влезе вътре, макар че имаше това. А пък от другата страна, на изток и северо-изток, Господ се явява, т.е. по-скоро, да, говори на св. Иоанн Кръстатски. Защо ще стане това, което му показва там, купище от планини, от трупове, реки от кръв. Реки от кръв, един храм там в полутъмнина с Езавел, там седи на трона и факли пушат. И му каза, че основно аз съм го забравил, имаше това откровение, го има като книжка в църквата, руски паметник, покров Богородичен, има една книжарничка там, съм, обаче не знам къде съм го слушал това откровение. Но съм запомнил само това, че поради греховете на тия високоумните там, са разни, като се почнат управниците на Русия, на Русия говорим, които са хулили Бога, които са проповядвали атеизъм, антихризъм, и Господ позволява и там, и при нас също се получава да влезе комунизма и да се получи това нещо, което се страдали и продължава народна страда. Да се молим Господ да ни освободи от духа на Антихриста. Ами, това, което Дерек Принц, какво беше казал, той за мене, Петър Велев е... Българският вариант на Дерек Принц. Петър Велев е български вариант на Дерек Принц. Добре. Проклятие и благословение. Така. Това е истината, няма какво да се чуди. Бог предлага благословение и предлага проклятие. Избира си сам. Русия си избра проклятията. И сега кой ме е вино? Предлага си проклятие. Това за дядоти. Брати и сестри, помолете се за изцелението на сърцето на дядо ми, Господ да се смили. Амин! Да се молим и Бойка за изцеление от... изцеление на краката й. От цистит. Какво е това? Цистит ли? Да. Цистит и изцеление на краката й, че
Не, добре, за малката бойка да се молиме, Господа и цари. Добре, ще се молиме и за дядото на Юли, да и цари сърцето му. Така, друг има ли? Да предложи да се молиме. Добре, да се молиме, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, молиме те първо за нашата сестра Бойка и цариво, той е цистит. Явно има проблеми с бъбреците, има проблеми, Господи, моля те да изцериш, да я възстановиш, да изцериш краката й, да настане мир в душата й, но да не се юлее наляво и надясно, но да остане здраво на Твоето Слово. Молим те, задай сестра, на която и са заглъхнали ушите, отпуши ушите, Господи. Отпуши ушите и за може да чува Словото Божие и да общува с хората. Душе глухи и нями, напусни ушите на тази сестра, освободи я. Излез, напусни тялото й. Молим те за Николай, Господи, съвършено да бъде изцерен чупения му крак. Коста да зарасне, да не го боли. И цари също и съпругата му, а и също и техната дъщеря Адриана, която иска да си намери работа. Благословия, за да си намери подходяща работа. Помилвай я, Господи. Милост, Господи, брати и сестри, да се помолиме, Господ, да и цари тумъра в главата ми, на тая сестра после ще се молим отделно, ние те молим, Господи, тази сестра Мария, да и цариш, да я помилваш, носи Твоето име и сега викаме към Тебе за Петрана от Стара Загора. Подари, Господи, дух на покаяние, сила й дай да изповяда греховете си, да признае колко аборти има, да признае дали изневерявала на мъжа си. И ти си мощен и силен да и цариш пред пастир или свещеник, за да бъде освободена и очистена от тия грехове. Да дойде до спасително покаяние. Да изповяда греха си. Знам, Господи, че мнозина протестанти не признават изповядването, но ти си казал чрез апостол Яков, изповядвайте един други го греховете си. Мило за Кристина, Господи, освободи от този нечистив дух. Зъл дух, в името на Исус, напусни тялото на Кристина. Напусни ума й. Напусни сърцето й. Напусни тялото й. Главата й. Отивай там, където Бог те оприва в място. Напусни дома на сестра Розалия. Смили се на сестра Розалия. Помилвай ги, Господи. Молим те за Мариано от Велико Търново за пълно изцерение. Молим те за Мариано от Силистра. Изцери го и него съвършено. Молим те за Стефана и Цария. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Ана. Милост за Тодор, главоволи на трапчеви мисли. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за петия и цари коляното и окото й, но най-вече привлечи я към себе си и спаси я, Господи. Милост за Мери, Димитър и Иван, милост за Стоян и Данаил на Стратаня, милост за Василена, милост на Надежда и Виктор за дете. Господи, моля те, Виктор му предстоише операция, не знам дали го оперираха. Молим те за Валерий и цари го и освободи го. Милост за Наско, Деси и Михаил в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за Валерий, Дом Чада в Германия. Милост за Цветан, Лиляна и Цветана за съвършено и царени. Милост за брат Методи и дъщерите му в Шас. Милост за Василка, пълно и царени. Георги и семейството му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за брат на свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Милост за Мария, Шторм, децата и внуците в Германия. Милост за Никола, Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Милост за Хавина в Англия, баща, майка, баба и дядо. Милост за сестра Мияна, Тодор и Кери, внука и... Милост за сестра Васка и сродници, милост за Натка от Ловеч,
милост за Имела, милост за Петя, щито веднаж леза, милост за Елия, щито веднаж леза, милост за сестра Гинка, за Димитър и Божидар и съпругата му, милост за Роси Ганева, щито веднаж леза, милост за Кичка от Хасково, милост за брат Павел и Теодора, милост за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Господи, смили си за Йосиф, изцери главата му, изцери лявото му око, лявата ръка, левия крак, докосни се до тях и изцери ги, Господи. Милост за Русица, Йоанна, Йонка и Ангел, милост за сестра Юлия от Плевен, милост за сестра Верка, високо кръвно, за първолета Димитър и Симеон, милост за сестра Маргарита от Плевен, милост за Петка и дъщерите и внуците от Добрич, милост за сестра Здравка, слух, зрение и болки в кръста, милост за дъщеря и Яна и децата и милост за Жоре и семейството му, милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, милост за родителите и Теменушка и Николай, милост за брат Евгений, Павлина, Росен, милост за сестра Цецка, Васил, Иво, Светелина, дъщер и двете деца и Антуанет, милост за сестра Ваня и дъщеря й, милост за норчето Снежана Тодор, норчето е с ниско кръвно налягане, милост за Динчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и дома му, дъщерите, зето и внуците му, милост за брат Панталей, милост за Теменушка, пълно и царение, и цария Нея и сина им Христо. Милост Господи за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Еммануела. Пламен има болки в корема, Нева има болки в главата и цари ги, помилвай ги. Милост за Кристиан, за изцерение. Милост за сестра Мария, за Зарко, пътува по чужбина, пази го по пътищата от пътно транспорт и происшествия. За Емилия и Радослав, милост за сестра, милост за Тервел и Йорданка, майка му е починала, сестра Мария, милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, милост за сестра Йоанна и сина и Кирил, милост за Ценка и Емил, децата, внуците, милост за Николай, за задумяване, милост за Мария, Надежда, Ивана, Лили от Пещера, милост за Светлин, Домча, дай родители, милост за Атанас, милост за Бойка, дъщери, зето и внуци, милост за брат Тодор и дъщери и дъщеря му, милост за Паришка, за защита от Видин, милост за Виктор и за съпругата му, за изцерение на съпругата му от Видин, милост за Мария от Мексико, за физическо изцеление, милост за Виолета, дом и родственици, милост за Степка, съпруг и деца Павел и Вяра и сестра Ели, сестра й, милост за Бойка Колева и царени и благословени с работа, милост за Светелина и Валентина, милост за сестра Богина, дома и чадата и целение на Александра, милост за брат Йордан, краката и говора, за Мариана, Светелина и сестра й, милост за Иван и Пепа и децата им, милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан, милост за Томи, Теодор, Самуил и Вяра, милост за сестра Вяра, Господи, чухме, че е била болна от грип, помилва я и цария, милост за Фихия, Симеон, деца и внуци, милост за Султана, за децата и внуците им, милост за Тодор Макчканов и семейството, милост за свещеник Стефан и родственици, милост за брат Петър, Милка и децата им, милост за брат Ивано Чурек и семейството му, за Георги и царени от депресия, милост за сестра Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави, милост за сестра Красимира съвършено и царени, милост за сестра Галя, дъщери, зето и внуци, милост за брат Петър и майка му сестра Магдалена, милост за Георги Секов, милост за сестра Иванка от Етрополе, милост за Елена, Христо и Емил Количеви, милост за Снежанка, Ионита и Петко в Англия,
Милост за брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството му, Маргарита и дъщеря и Ана. Милост за брат Коро, съпругата и петте му синове. Милост за Яков, Георги, Светозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословение с подходящи съпруги. Милост за сестра Снежана и дъщерите и за освобождаването на Анелия от дух на страх. Милост за сестра Добринка на химиотерапия. Милост за сестра Калинка и дъщеря и Славяна. Господи, цели сестра Калинка от тая опасна болест. Милост за Димитър от Добрич и майка му. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра за спасение и благословение. Милост за Красимир и българите в Австрия. Господи, помилвай ги, благослови ги, спаси ги. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови брат Йордан и българите в Швеция. Сестра Калинка Ковачева, Валя, Веселин, Стамбулджиев и българите в САЩ, брат Николай и семейството му в Сингапур, Янка Христова и българите в Германия, Иван и Цеца също в Германия, Мария Штурм и българите в Хамбург, Веско за спасение и служение, Божидар за спасение и служение, Цоню за вразумяване и целение, Роса, благослови нея и децата и внуците. Молимите за Ели, за работа и за домяване. Молимите за Антонио, Елия и Теодор. Молимите за Лили, освобождение и пълно изцеление. Молимите за Весела, освобождение и изцеление. Молимите за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав. Пази ги от всяко зло. Молимите за брат Иван, за пълно изцеление. Молимите за Райна и Сашка и българите в Канада. Молимите за Данаил, Таня, Иван, Кристина и сестра Къна за благословение и опази ги от всяко зло. Молимите за Илия, Мариана и Ана Правец. Молимите и за Иван, дом и чедата му, за Емил, дом и чедата им, за Георги, дом и чедата им, за Пламен и внуци и за Рахила и децата им. Молимите за Никола, Добринка и семействата и молимите за Велислава, психическо разстройство според съпруга и омагьосана. Молимите за Мария от Димитровград и царене на сърцето и на разширените вени и болки в очите й. Молимите за Кеман Александър, 4 годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ. Мило за Ганка, щитовидна жлеза. Милост за Алексей, за пълно и съвършено изцеление. Молимите за Десислава от Червен брак, депресирана, безсъние, за Бобол, болки в храносмилателната система, милост и за баща й. Милост за сестра Емилия, дом, деца и внуци. Милост за Радостинка, дом и чадата й. Молимите за Северина, Георги и Калоян. Молимите за 12-годишния Никола, болен от детска церебрална пареза. Молимите за майка и Мадлена, баща и Николай и сестра му Десислава. Молимите за Теодора Незряща, за спасение на майка й. Молимите за Петрана, изкривен гръбначен стълб и пердене очите. Молимите за Елена, за Боряна, за училище в Уганда. Молимите за Кристина, милост за това момиченце, 12 годишно, с 4 диоптера късогледство, и цери очичките му, Господи. Също те молим и за момиченцето Изабела, 13 годишни, с 7 диоптера късогледство. Милост за Виолета, за покаяние и освобождение от наркотици и хазарт. Молимите да срещнеш Виолета, Господи, да я срещнеш, да я доведеш до спасително покаяние. Тя е сама сираче, няма баща, няма майка, няма роднини и се е юрнала по хазарта и само търси пари за наркотици. Моля те, доведи я до покаяние.
милост за сестра Милка, 50 годишна, милост за Явор, Радка, Доротея, Красимира, освободи Красимира от цигарите, от алкохола, милост за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи, Господи, отвори очите им. Милост за брат Юлиан от Благоевград и за дядо му, който има проблеми с сърцето, изцели сърцето. Милост за брат Петър, Елмира, Ростислав, Румен и Ваня. Милост за Данил, Таня, Кристина, Иван, Къна, Иван, Райна и Сашка. Молиме те за брат Петър, страда от безсъние. Милост за Атанаска, майката на Таня. От Пазарджих в болница с болки в корема има някакво стеснение в червата, ще правят операция да бъде сполучлива тази операция. Молиме те за Иванка от Елин Пелин за пълно и съвършено и царение. Молиме те за Иван от Герман за пушена артерия. Молиме те за Венцислав в Англия за съпруга. Молиме те за Виолета, Виолета на брат Пенчо. Молиме те за брат Стефан, за брат Иван и Стефана. Молиме се за Костя, брата на сестра София и за майка й, която е тежко болна. Господи, благослови тия човеци, запиши ги на небето и заповядай на твоите ангели. Ти имаш милиарди ангели, болни, които могат да изпълнат Твоята воля и всички, които присъстваме тук на това място. Прати ангелите си да ни докоснат, да ни изпълнат със сила, да ни изцерят. Молиме Ти, Душе Святи, призоваваме Твоето присъствие тук на това място, да падне Твой огън, да падне Твоята сила и Твоята сила да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И Те молиме, Душе Святи, с Твоята сила и царявай, и премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай хранопроводи, и царявай трахеи, и царявай бели дробове, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, и царявай стомаси, черва, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай, Господи, стави, кости, жили, мускули, и царявай всяка болест, и царявай диабет, и царявай, Господи, сърдечни заболявания, и царявай кръвно налягане, нормализирай кръвното налягане на братята и сестрите, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те и царявай психични заболявания. Смили си за тия, които са атакувани от болестни, зли и нечисти духове. Смили се за бащата на брат Веско, брат Илия, и цари го, дигни го, благослови брат Веско. Молиме Те за тия, които са пръснати по целия свят, не ги познаваме, но Ти ги знаеш. Помени ги в Твоето небесно царство и посети ги, когато се молят заедно с нас. Господи, помилвай ни, благослови ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил. Отче святи и праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лоша. Защото е Твое царството и силата и славата до веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо,
и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе в небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим ти тези дрехи и тази дреха на Петранка. Всички тези дрехи ги издигам тук пред амбона да бъдат осветени. Амин. От Твоето присъствие. Амин. Моля Те да мине Святия Божий Дух през тях. Амин. Да бъдат осветени людите, които ще ги получат. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им. Амин. Всички болесни, зли и нечисти духове. Амин. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Амин. За Бойка. Малката Бойка. Ели, слушай да ѝ кажеш. Една дума. Корововрадство. Христо, какво каза? Не, само тя. Чувам това казвам. Коравовратство. Какво каза за тя? Коравовратство. Да ти кажа, защото ми се обади не е сказал. За някой Николай там, веднага след това се моли да разбра кой е този Николай. От Годеч, да. Николай. Има, брат Петре, едни такива масички, сгъваеми дървени. Да? Една такава масичка виждам. Еми, не знаем какво е станало на тая масичка. Некакъв той трябва да знае, някаква сгъваема масичка. Да не е откраднал такава масичка. Възможно е, всичко е възможно. Защо Петранка, която се не някой път открадне някой нещо, собственика го прокълне и прокатито го стига. За Петранка от Стара Загора, ето дрехата, виждам, брат Петре, една ограда от мрежа, така пред мен е се реди оградата, вдясно е нещо като тъмна гора, вляво е някакво место като парцел. Една ограда мрежи се такава. Да не са бутали, за кое това? За Петранка. Петранка ли беше? Петранка ли беше? Да, Петранка. И за нея. За Стара Загора, дето се... А? Дето сестра Илия и сестра Илия превърна. А, за Петранка. Да й каже, Елия, да й каже, дали нещо са се преместили и са се карали за имоти? Така? За имоти, с някои роднини. Да. Защото много хора в България страдат поради местене на стара межда. Нещо във връзка с имоти, така? Във връзка с имоти нещо са се разправили с нейни роднини. Да. Да дава всичко каквото искат нейните роднини, за да се оправи и да оздраве. Добре, ще предам. И да чуят проповедя тези. Ще предам, да. Както за Кристинка се молехме, просто така да дойде благодат. Когато ти гладаш и духовете, благодат ти беше. Дойде сила и благодат. Ще избегат, ще се махнат, рано или късно. Ще се махнат от Криси. Криси е наша сестра, дявол ли да се махнеш. Да.
за един млад мъж, който пътува по света, забравих му името там, не можах да го запише. За. Тока, сега вече няма морски фарове, всичко е на сателити, ама виждам един морски фар, като по морето да ги преди Господ години. Господ ще го води, Господ ще му помага. Светлина да, излъчва. Българите в Австрия. Виждам, брат Петър, някаква каснала птица, обаче не мога да определя какво е. Петел ли е, орел ли е, какво е, тъмна птица каснала. Това виждам. Не е добре. Деценце с 4 диоптера. Ти си моли не само за няма, но за това първото, което е. Първото дете, момиченце, беше с 4 диоптера. Виждам магарешка глава така срещу мен, не само главата, една магарешка глава. Малко иначе. Сърцето на дядото на брат Юли. Една чиния такава, светло-жълта чиния, така на маска, че сложена, празна. Да намали яден. Да намали яденето и намалява и кръв. Намалява и диета, диета, да пази диета, така. За тази дъщеря, която иска да си намери работа. Какво иска? Да си намери работа. Нали? Да, имаш да, там някакво семейство. Виждам жена, която коси ливада. С коса, не с машина. И какво е това? Как да го разбираме? Еми работа. Това си е работа, да косиш ливада е работа. Ами тя сега не може да коси, защото зимата не има ливада. Но нещо от това. Но нещо ще и се намери някаква работа. Някаква така по-простичка работа. Обикновена, защото тя може би иска някаква работа на, да стане директор или началник. Да. За Петрана виждам една пожарникарска кола върви. Бърза помощ. За газ и пожар. Какво? Добре, извинявай, какво означава това? За... Еми има някакъв пожар при тебе, идва пожарникарът, идва да гасат пожара. За Петрана става. За Петрана, да. Ще и се помогне явно. Да. Така, за Христина виждам един боксов ринг и двама черен и бял боксьор се боксират. След това обаче... Води се война, моля ви се, подкрепяйте Криси. Там се води война за нея. След това виждам един войник-автоматчик, който директно стреля в нея. И последното, което видях, е, че една огромна кутия бяла боя се изля върху нея. Просто я заля. За психично болните 2 Коринтияни 5.20, Исаия 27.4.5 и Яков 5.16. За Кеман Александър виждам някакво влечуго. Не е точно змия, може би, но тия влечуги си вадат езика като змии. Това виждам за него. На Кеман, баба моя пастирка в Добриче, който се лъжи. За Красимира виждам едно дълго въже в огромна зала и човек се е хванал за края на въжето и се клати като махал. За Илия, бащата на Веско, виждам един гвардеец, той мирно. Ама не е български гвардеец, някакъв друг. Някакъв друг гвардеец. Не е български. А как може да се тълкува? Може да е гвардеец, Христов гвардеец, ангел Божий да го пази. Да. И за дрехите виждам заря. Вярвайте, заря. Че дрехите са благословени и осветени. Бог да ви благослови. Друг някой има ли? Сега ще се помолим отделно за сестра Мария, която има проблеми, нали тя между нас. Ела напред, сестро. Ето като застани отпред. И моля ви се, повтарай след мене и всички останали да направим отричане. Нали? Повтарай след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божият син. Че ти си Божият син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела.
Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Грехове на мои роднини. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Алилуя! Алилуя! Ако срещу мен има изговорени клетви, ако срещу мен има изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничество, магиосничество, прокови, прокови, заклевания, заклевания, дойди Господи, дойди Господи, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им фалшиви учители. И от всичките им фалшиви учители. И еретици. И еретици. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Освобождаваш. Освобождаваш. И ме изцеляваш. И ме изцеляваш. И ме спасяваш. И ме спасяваш. Сега още малко лезе до Бога. Господи, сестра Мария сключи договор с Небесното царство. Амин. И ти ми каза, че всеки човек, който от сърце приеме този мирен договор, изключен договор с Небесното царство, ще бъде изцелен от всяка болест, от всяка немощ и от рака. Амин. И аз те моля сега това твое обещание да дойде върху сестра Мария. Амин. И тя да бъде изцелена. Амин. Този договор да се стопи и да изцелне. Амин. Амин. Душе на рака. Князе на болестите, в името на нашия Небесен Отец, ти заповядвам да умреш, да изчезнеш и да изсъхне из корен твоето образование. Сестра Мария да бъде изцелена, да бъде записана в книгата на живота, да бъде свидетелка за Божията сила за изцеление. Амин. Моля ти за пълно и съвършено изцеление на сестра Мария. Амин. Господи, аз свидетелствам
на това място, че преди много години майката на Виктор Вицерев имаше същия проблем. Имаше товар в главата с разсейки по тялото. За един миг ти я и цели. И тя беше здрава и целена в твоите рани. Сега сестра Мария да бъде целена по същия начин. И цели я освободи я. И лекарите да се чудят къде е изчезнал тумора. Може ли за пълно и съвършено изцеление за сестра Мария. Амин! Той. Господи, искаме да изпълним всяка правда. Ето ти си казал. Болните, страдащите да бъдат помазвани с масло в Господно име. Молитвата, която е със вяра, ще предигне страдалеца, ако грехове е сторил, ще му се простят. Сестра Мария вярваше, че Исус е Син Божий. Да. Че е роден от Дева Мария. Да. Че е възкръснал. Да. Че ще дойде втори път. Да. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия Дух. За съвършено изцеление на тялото ти, да се стопи товарното образование, за спасение на душата ти, за освобождение от всяко сатанинско влияние и за придобиване на вечен живот. Бъди благословена, бъди изцелена в раните на Исус. Амин. Значи един светъл лъч бъде в главата. Един светъл лъч влезе в главата ти и изгори тумора. Отворена Библията виждам. Къде отворена не виждам, но я виждам. Отворена е Библията, че ти си Словото Божие, че ти си и се не бой. Сега, много ли говориш по телефона? Много ли говориш по... Говоря, но не много, обаче гледам по интернет. Гледам там. И работя... Ама имаш таблет и такъв? Не, компютър. А, по компютър. Добре, ама не знам какъв ти е компютър. Тия старите компютъри облъчват. Тия по-малите, по-новите. По-малко. Не, много не дей да говориш по телефоните. Добре. Така, има ли нещо друго? Интернетът облъчва духовно. С хибридите доведи. Лъжите. Послушайте, брат Христо, направете си интернет... Пост ли сте? Какво беше, брат? Пост. Медиен пост. Медиен пост. Интернет, обаче там е и църквата, между другото. Бягайте много и от тия филми, но имайте предвид по някой път, ние старите хора гледаме повече тишина, обаче младите искат и развлечение. Сега тия пандемии, тия скривания на хората, да пази Господ, сега пак почнаха да слагат маските некъде, не знам къде, в коя държава, казаха се са засилили. Младите искат и развлечение. Младите искат да отидат и на разходка, да отидат и да се видят и така нататък. Но старите, намалете медийните облъчвания. И така, има ли някой друг да прослави Бога? Кажи, сестро. Ами, докато се борихме за сестрата, видях една огромна книга с твърда подвързия. Една огромна? Книга. Отворена. Книга с твърда подвързия отворена. Еми същото, което виде кой? Не, аз. Пан. Тая огромна книга е Библията. Отваряй и чети. Чети и ще видиш. Като четеш, ще навлиза лека по лека Божието присъствие от тази свята книга. За съжаление, малко се чете Библията, сега има повече занимания, повече предавания. Едно време нямаше нито книги, нито интернет, не можехме да гледаме такива неща и си четехме повече Библията. И беше сладко да си четеме, като седнем и почне една, две, три глави и като засечеш и Господ почне да действа. И така да завършим, да си изправим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С управниците ни. Амин. С полицаите ни. Амин. С войниците ни. Амин. И с църквата му в България.
в Израел, в Русия, в Украина, в Америка и по целия свят. Амин. До нови срещи.